Скъпи приятели студенти, днес е вашият празник. От обявяването за студентски празник 8 декември е любима дата на младите хора в България. Любима е за всички ни, защото е свързана с един от най-хубавите периоди в нашия живот. Студентите днес са акумулатор на идеи. Те са двигателят на промените. Те преобразяват лицето на 21 век, буквално за дни. Креативност, интелигентност, образованост, амбиция за реализация. Ето качествата на поколението студенти, които намирам сред всички вас. Хората не се раждат, а се формират. Тази мисъл на Еразъм Ротердамски е като максима за времената, в които живеем. И да, ние формираме отношението си към живота с очите на млади членове на голямото световно семейство, на студентската младеж. Или казано накратко, няма нищо по-силно от идея, че ето време е дошло, когато смелите мечти разкриват пътя към бъдещето. Вземете максимума от този прекрасен период. Участвайте активно в обществено значимите процеси, защото вие сте тези, които скоро ще определят бъдещето на България и Обединена Европа. Пожелавам ви много здраве и ентусиазъм. Пожелавам ви креативност и воля да променяте нещата, които не харесвате. Честит студентски празник!